Днес темата ни е основно агрегиращи функции, което по принцип ще са ни най-сложните заявки, които ще пишеме. Нали? Тоест това ни е последното нещо с заявки и след това ще проектираме бази данни. Тоест ще се учим ние как да създаваме структурата на базата данни. Така че от към заявки, това, което видим сега, това горе-долу ще са ни нещата, свързани с заявки. И в края се надявам да ни остане даже малко време да започнем с създаване на бази данни. Сега, агрегиращи функции, това предполагам на повечето не им говори много. Това е едно от нещата, които примерно с Excel е малко по-трудно да се направи. Примерно с база данни, аз бих го правил с база данни. С Excel сигурно може, има начини, но би изглеждало по-трудно. За какво става въпрос? За да ползваме агрегиращи функции, трябва да имаме някакво групиране. Значи ние си говорим, че обикновено в базите данни имаме много информация. Ние тези бази данни, които ползваме, са много умалени от към данни. В повечето случаи има много повече данни. Ние дори тези таблици да видим, тая с Сакила, с филмите, тя има филми, има данни за 2 години някак. Представете си, прямо да работи 10-20 години, би имало доста повече записи. И вече изникват някакви такива тип статистически въпроси, на които искаме да си отговорим и затова искаме да групираме данните по някакъв начин. И след това евентуално да ги филтрираме. Как се случва това групиране? Значи ние може да групираме по някоя колона. Като ние обикновено ще групираме по такива колони, в които очакваме да имаме еднакви записи. Т.е. най-често такива, които са външен ключ към друга таблица. И ето тук е даден пример с колите и може да филтрираме примерно по продуктова линия. Ние имаме всички модели коли и казваме групираме ги по продуктова линия и примерно то ги групира по тая колона и ние след това може да прилагаме въпросните агрегиращи функции. Агрегиращите функции са примерно да ни ги преброи. И то ще каже колко броя имаме, които са от продуктова линия Motorcycles, колко броя имаме, които са от продуктова линия Classic Cars и така нататък. Но въпросът е, че първо групираме по една колона, след това прилагаме агрегиращата функция. За да имаме агрегираща функция, винаги първо трябва да сме групирали по определена колона. Съответно, може да групираме едновременно по няколко колони. Вече има най-различни варианти. Като синтаксис как изглежда? Значи първо тук са ми объркани. Не са ми объркани, да. Първо where и след това group by. Добре, значи имаме select, from table, where условие и в края group by. Като агрегиращите функции ще дойдат ето тук в select частта. Но в края трябва да имаме group by. И тук са дадени някакви примерчета. Select product line from products, group by product line. Тук имаме само product line. Тук имаме и where clause. Тоест, то пак правим същото групиране, само че преди това сме филтрирали само тези, които са под 1000 бройки. Добре, да го видим това, за да може да си го представите по-нагледно и после ще отидем в детайли. Ето ни ги products. Така и products, ние примерно можем да си групираме по product line, можем и по product scale да речем. Общо можем по всичко, но по тези е по-смислено, понеже те съдържат повтарящи се данни. Така и сега си правим select group by product line и тук селектваме product line. Я да пробваме така.
Така, ето сега то ни ги е групирало, но ние виждаме само отделните продуктови линии. Нищо интересно. За да видим нещо интересно, трябва да си добавим агрегиращи функции. Примерно може да кажем count звезда, което брои редовете. Нали? Count. Като кажем звезда, значи няма значение коя колона избираме, важен е реда. И сега вече ето тук вижте, това е по-интересно. Значи ние виждаме по колко продукта имаме от съответната продуктова линия. Classic Cars 38, Motorcycles 13 и така нататък. Ето това е прилагане на агрегираща функция. Значи ние в Select си даваме агрегиращата функция и в края правим Product Line. Сега ние ако искаме, можем тук да приложим и някакво филтриране. Примерно да кажем, интересуваме се. Как беше? Where quantity in stock по-малко от 1000, примерно. Тоест, ние първо ще филтрираме и тогава ще приложим всички тези неща и общо взето се променят цифрите тук. Да го върнем. Иначе имаме и други агрегиращи функции. Може да сумираме. Вече сумирането трябва да е по конкретна колона, която е с числа. Примерно by price. Или quantity in stock. Може би по-логично. Quantity in stock. Сумираме quantity in stock и така може да видим по категории колко броя продукти имаме. Интересното е, че тук даде зеленичко, всъщност, нещо тук няма запетая. Да, ето така. И сега вече, нали, общо взето всичките тези 38 записа, гледа колко им е quantity in stock и го събира. Не. Това е друга агрегираща функция. Добре. Тук някакви въпроси на първо четене? Хайде да видим още примерчета. Така, тук са ни изборени агрегиращите функции. Значи, аз ви показах sum и count. Освен това имаме AVG за average, min-max. Те мисля, че са интуитивни. Въпросът е, че пак ние първо сме групирали и след това прилагаме агрегиращата функция. Ако се върнем на примера, значи гледаме продуктите по определена категория, Motorcycles, и гледаме тези, които са с примерно най-малка цена. Или най-голяма цена. Или средна цена. И тук ни е дадена стандартната заявка как би изглежда. Значи ние най-често това, по което групираме, го включваме в Select-а, за да виждаме, нали, по какво е групирано, да ни е по-ясно, и след това добавяме агрегиращата функция. Select Product Line, Count, звезда. Select Product Line, Sum by Price. Когато групираме по Product Line. Добре. И добре, хайде направо да си пробваме тези примерни задачки. Така, сега искаме да се намерят броя продукти, групирани по размер. Тук ни е уточнено, че размера е Product Scale. Значи брой продукти, групирани по размер. Тук може ли някой от вас да го пробва това?
Да, ще отворя тук да си гледаме. Product Scale. Значи, групирани по размер се интересуваме от броя. Има ли някой смел доброволец или трябва аз да направя малко повече да се... Добре. Select Product Scale. Това, по което ще групираме. Да. Запетайка. Count. Търсим продукт, нали? Count. Бройката търсим, да. Да, точки, изгледа. Count Product. Where? Product Scale. Group by. Вместо where е group Да. by. Добре. Точка и запетая. Да, точка и запетая. И ето ни Product Scale и бройките. Това търсим. Сега, тук недостатъкът е, че в условията на задачите няма как да дам отговорите, нали, освен да правя скриншоти на това, нали, да се вижда отговор, но общо взето нямаме измерител, както беше преди, нали, примерно 8 записа, 12 записа и така. Някой го давам, тук значи добре. Еми, да, сега не знам, че е вярно, но е добре, на прав път сте. Да. Така, я да видим, аз ще си взема. Следващото, да се намери най-скъпият продукт от всеки размер. От всеки размер най-скъпият продукт. Като за размер пак ползваме Product Scale. Добре. Тук има ли желаещ да помогне? Добре, вместо count искаме max. И в скоби вече е това, по което ни интересува най-скъпият по buy price. Ето ги. И тук ни дава max buy price от всеки един размер. Сега ние, ако изпитваме известни съмнения, винаги може да си направим една бърза проверка. Само да видя как бяха. Да си избера някой, който няма прекалено много записи. Примерно ето тези 1 към 10 и 1 към 12. 1 към 10 има 6 записа. Значи аз какво мога да направя? Ще кажа select звезда from products. Where product scale е 1 към 12. 1 към 10. И сега първо ще видим дали са точно 6 броя и след това ще видим дали максималната цена е тази. Така, я да видим. Ето тук 6 броя. Добре. И сега цената. И цената. Изглежда максималната наистина е тази. Ние гледаме buy price. Да, да. И общо взето това прави, нали?
Групира ги и след това за всяка група може да приложим някаква функция. Сега ние това сме го направили само за един ред от Един това въпрос тук. Нали? Така. за ядката. Тук ако добавим горе, примерно, и пробвал не, ще ни излезе ли кой продукт е? И кой не иска? Добър въпрос. Трябва да стане. Ето така. За детайли. Добре. Харли Дейвидсън, Ultimate Chopper. И тук. Тук обаче не е този. Така, този е. Тук бъгва. Да. Значи с агрегиращите функции, но това е много добро уточнение. Having е друго. Когато прилагаме агрегиращи функции, общо взето можем в селекта да включим това, по което групираме и агрегиращата функция. Другите неща по-скоро не можем. И сега това при макса е малко заблуждаващо, че би трябвало да можем, но ако имаме count или sum реално, то пак ще ни покаже нещо. Аз и така да го направя, то ще сложи нещо, но то просто взима, мисля, че първия запис. Не знам как, но нали, то тук на count 6, кой от 6 да ни покаже, нали? То си избира един произволен, си някаква логика, нали? Избира си, показва ни, но не е правилно, нали? Ние не би трябвало да го питаме това нещо, защото няма логика. Нали, съответно и за сум е така и при другите агрегиращи пак не работи. Добре, ако наистина трябва да живота, трябва да видим добър продукт. Пак използвай подобна логика, трябва да има отделяване. Зависи с колко големи обеми данни работи. Но с 2 заявки винаги може да стане. Един вариант е с 2 заявки. Със сигурност да го направим. От първата вземаме максималната сума, после от втората търсим какъв е на тази сума. Да, могат да бъдат няколко. И то затова, нали, пак макса дори да ни даде, ние не сме сигурни, че това е единствения, който е с това. Така че те агрегиращите функции имат друго предназначение, нали? Те са някакви статистическа информация, нали? Те отговарят на друг тип въпроси. При тях не би трябвало да се интересуваме от отделните редове. Там се интересуваме от някаква група. Добре, това сложихме ли го? Сложихме. Така. Трета. Да се намери средна цена на продукти, групирани по размер и да се подредят в низходящ ред по цена. Ще търсим средна цена и ги подреждаме в низходящ ред. Кой иска да помага тук? Пак са групирани по размер, обаче вече търсим средна цена. Бъде full-scale или average на цената. Велича Авагам. Така, и искаме да са подредени. Да, order by. И сега тук, за да може да ордърнем, тук може да дадем име на тази колонка AVG. Примерно, кръщаваме си го А. Или, естествено, ние бихме си го кръстили average price. И тук казваме order by average price.
трябва да е descending, а тук само изпускам, трябва да е S. Ето така. Сега ние реално, ако махнем order by, те резултатите същите, просто ще си подредени по product scale. Да. Да, тук примерно. Те са горе-долу пак така, да е, но тук има някакви разминавания. Descending. И сега, понеже виждаме това с S, това може да го ползваме навсякъде, може и за име на таблица да го ползваме. Когато joinваме, често се ползва, нали? Тук примерно казвам product, SP, за да може след това навсякъде да не пиша цялото product и да си ползвам име, съкратеното. Сега вече малко по-различни неща. Да се намери броя плащания, групирани по дата на плащане. Така. Броя плащания, групирани по дата на плащане. Добре. А сега в коя таблица първо да видим? Да, ама я само ми се иска да активираме другата част от групата. Не само първия чин. Така. Някой знам по-добре от теб. Да. Броя плащания, групирани по дата на плащане. Нали, за всяка дата да видим по колко плащания сме взели. Кой иска да помага? Какво трябва да групираме? Group by Payment Day. Трябва Добре. да селектирам на Facebook. Така. Запетайка account звезда. Така. Да, те в повечето дни са по едно, ето тук примерно има две. Сега нас, ако ни е по-интересно, Месец. можем по месеци по принцип, но нали, тук може да кажем примерно SC и тук да дадем order by C. Просто да видим къде има повечко. Ето има някакви дни с по 3. Има с по 2 доста. Така че има разнообразие, но като цяло са разхвърляни. Добре, ако беше по месеци наистина, ако искаме да ги групираме по месеци, как би изглеждало? Тук май няма да успеем с like да ги селектираме. Трябва month и year да използваме, нали? Да, да. С like не можем. Трябва да използваме всъщност. Не знам как. Ако само месец е month и Да. колко ще остане payment date, но трябва да имаме и годината. Да, защото те ще дойдат пък от различни години, нали? Да. Те ще дойдат януари, ама януари от всички години. Ние затова можем по няколко колони. И, нали, първо по годината групираме и след това правим запетайка.
Month Payment Day. Да. И съответно тук ние пак можем да си го повторим. Year и Month Payment Day. Ето така. Ето ги. Две и трета всички месеци. 2004. Те колко са общо? 30, да. Те са общо взето почти за 3 години. Ето ние може да си свериме, че януари и февруари 2003 са само по 3. Ето от януари са 3, от февруари са... от февруари са... това е март, да. От февруари са 3, да. Така че сме окей. Но това е бонус. Може ли да го оставиш? Да, аз го добавих, само тук трябва да добавим условия. Брой плащания, групирани по месец. Добре, след това имаме да се намери месечния оборот от плащания, броя плащания за всеки месец от 2003 година. Плащания, месечния оборот за всеки месец от 2003. Това би трябвало да е по-лесно от това, което сега направим. Добре, по какво ще групираме? По месец. Тук ще групираме по месеца на Payment Date, така. Тук имаме бройка и оборот, т.е. сума от плащанията. Как да си добавя сума от плащанията? Аз не познавам таблицата и може би и за останалите. Да. Да. Payments. Ето ги. Не трябва да сумираме малко. Само Така. Това ли? Не, добре, какво трябва? 2003 година са. Трябва ни 2003 година? Не. Да. Where, и тук вече казваме, годината на Payment Date е 2003. Ето така. Ето така би трябвало да сме. Ние тези вече си ги направихме, видяхме, че са така по 3 и тук сме и сумирали. Сега вие по принцип, ако искате да ви изглежда една идея по-красиво това, тук може да си ги именувате тези, нали. Тук трябва да бъде S count само, тук да е S оборот, как е месечен оборот, не знам. Total income. И те излизат ето тук. Добре. И последното, което имаме, да се намери каква сума пари от плащания идват от клиенти от Франция на годишна база. Каква сума пари
Идва от клиенти от Франция на годишна база. И с други думи, всяка година французите по колко плащат. Има ли нов доброволец, който да направи тази по-трудна задача? Това вече е малко по... Пак си работим в тази таблица, нали? Като начало. А първи въпрос е как да разберем кои клиенти са от Франция? Customer number. Join customer. Добре. Аз първо ще направя така. Payments и тук ще кажа join customers. Какво да ги се... да, я да ви покажа това с съкръщенията. Тук мога да кажа SP, тук да кажа SC и тук сега ще го направя вместо Payments пиша P. Customer number, равно на вместо Customers пиша C. Customer number. В Customer е информация за държавата. Може да се наложи в региона. Има кънти. Добре. Има ли нов доброволец смел, който да довърши тук? Така, значи, джойнахме, видяхме, че има country, значи тук какво трябва да направим? Това би трябвало да ни е лесно. Да филтрираме по customer. Исмаил, искаш ли да пробваш? Да, ще го. Айде. Добре, ще да съм. То беше... Къде бе? Amount. Сума. Така. Да. Ще имаме условия, когато клиентите са от Франция. Добре. В нашия случай C. Да. Как беше това? Country. Раунд на Франция. Така, сега са само тези от Франция. Добре. Тоест за всяка година искаме да видим сумата. 2003 колко са били, 2004, 2005. Добре, какво да напиша? Значи ние гледаме payment date. Нали, оттам ни идва... Добре, payment date. Добре. Да го пробваме. Да видим. Така. Това ни изкарва. 2004 и някаква голяма сума. Ние... Сега, може и да има само 2004 от Франция, но ние знаем със сигурност, че в нашата база имаме плащания от 2003, 2004 и 2005. Груп трябва. Добре.
Има ли значение къде да го сложа? Друг payment date ще добавим и group by event payment date. Ето, мога ли? Тук това е умно. Тук казва, че не му е правилното място, Не. което е добре. Да, значи подредбата има значение. Е така. Добре. Така да пробваме. Ето ги по години. Това е. Да. Сега, ние ако искаме, нали, тук би трябвало да можем вече, ако сложим C country, винаги да ни показва France, защото няма други. Да. Но можем без това. Нали, то не е част от отговора. Ето така. Добре. Ето го. И бонус задачката ви, да. Добре. Не е по-правилно там, когато добавим payment date и amount, да пишем отпред да чета от таблица payment. Да. По-правилно е. Но в случая, понеже нямаме такива колонки в Customer, не е проблем, да. И той може да се ползва преди да сме отговорили, че няма да е проблем, да. То си знае откъде да гледа. Айде да тестваме, че аз ги написах малко на изуст. Изглежда окей. Някакви въпроси до тук? Михай, да пробвате вие малко такива задачки. Пак за Classic Models. Добре. Значи първо да се намери броя служители на всяка длъжност. И тук имаме Select Job Title, Count звезда, From Employees, Group by Job Title. Тук някой да има друго решение? Групираме по Job Title и селектваме Job Title и броим. Това изглежда окей. Добре, следващата броя клиенти групирани по държава. Значи тук вече сме от клиенти, групираме по държава и селектваме Country и Count звезда. Тук така ли ви е? C от Customers. From Customers мястото C, как е добавената си? Добавям си да дам точно кой е. Добре, да. Тоест тук си именуваш таблицата. Таблицата ли си именуваш? Да. За да добавяш. Добре, да. Да се намери средния кредитен лимит, броя клиенти, сума от кредитни лимити на клиенти, групирани по държави и да се сортират по средния кредитен лимит.
Така, тук прилагаме няколко агрегиращи функции наведнъж. И след това ги подреждаме. Иначе не е нещо по-специфично. Я да видим така, може би. Я вижте, при вас така ли е? При него е тук на долния ред. То не се вижда, да. Иначе трябва да има това, по което групираме, да. Би трябвало винаги да го имате в Select, това, по което сме групирали. Тук го има, само че е в края. Да, ето така, в края го има. Тук има някакви нули. Добре. Някакви други варианти? Тук, примерно, ордера, така ли сте го направили? Винаги отдолу пишеме order by и average credit limit. Тук ако си го именуваме. Average limit, примерно, и тук ще ползваме order by average limit. Е така. И то е също общо. Добре. Супер. И четвъртата, в Order Details да се намери броя поръчки и сумата от поръчани продукти, групирани по код на продукта. Product Code. И тук имаме Select Product Code, Count звезда, Sum Quantity Ordered, From Order Details, Group by Product Code. Тук някакви различия да имаме? Да, изглежда добре. Така, и последната, тя е по-дълга и като условия завъртяна. Брой поръчки средно аритметично от брой поръчани продукти за всички поръчки, които съдържат продукт с по-малко от 20 броя в поръчката, като се групират по месец. Значи аз тук бих започнал решението не последователно, а да ги гледам елемент по елемент. Значи то ни е казано, че се групират по месец. Това е. Групираме по месеца на order date. Иначе търсим само тези, които имат по-малко от 20 продукта. Т.е. where order details quantity ordered по-малко от 20. И вече, понеже това са две различни таблици, и съответно тук сме joinали. И имаме orders и order details. И... не, що? Не, в SQL по принцип така ги правим в заявките, защото тя заявката не е като код, който пишем 100 реда, ще е 2-3 реда, така че там е прието, точно така се съкръщава, по първа буква. Orders, O и Order Details. Order Details обикновено е OD, нали, ако го съкръщаваме. Да. Те даже някои тулове така автоматично си ги съкръщават. Така че да, тук при заявките не са правилата като при писане на код. Така че това е супер. Добре, имаме годината, месеца, count звезда и average quantity order. Добре. Тук някакви различия? Аз там ги взех. Да. Може да пуснеш какво ще покажа? Да, и да ви покажа едно и също. Така показва 2005 за 4 и 5 месец. Има съответно 5 и 14 бройки. Да. Добре. Супер.
Сега се чува дали сега да направим почивка, понеже ми се искаше да разделя по друг начин материала. Т.е. като време би трябвало сега да направим, но ние общо взето трябва да вземем having и след това да покажем малко неща и за как да създаваме таблици. Така както кажете. Ако искате, точно ни трябват може би 30 на минути да видим having, да си решим задачките. Може би да направим почивка и после ще ги видим и двете неща. Having. Добре. Значи пауза си правим сега. Добре. Следващото интересно нещо, свързано с агрегиращите функции, е having. Значи having служи за филтър, само че разликата е, че се случва след групирането. Значи ние сега тук имахме няколко заявки с where клауза. И тук е важно да видим разликата между where и having. Значи where клаузата се случва преди да групираме и да започнем да прилагаме агрегиращи функции. Докато having се случва след това. И ще видим малко примерчета, за да ги разграничим. Но общо взето having е подобно на where, само че въпросът е кога се случва. Значи where е преди да групираме и да филтрираме данните и да агрегираме, да приложим агрегиращите функции, а having е след това. И съответно като синтаксис, having го пишем след group by. Нали, то може да се ориентираме по синтаксис. Нали, първо пишем where, след това group by, след това having. И те съответно така се изпълняват. Първо прилагаме условията в where, след това правим групирането, нали, там може да си приложим агрегиращите функции и вече най-накрая прилагаме having. И каква е идеята? Ето тук сега някакви примерчета. Select country, сумираме по кредитен лимит и казваме групирани по country, казваме, че искаме да видим само тези държави, които имат лимит, нали, това е сумата от кредитния лимит, сме го кръстили лимит, по-малък от 100 000. И тук в случая, айде да го видим това. Да го видим това на практика как изглежда като резултат. Ето вижте сега ние тук имаме 9 резултата. Тук вече това, което има значение са брой на редовете. Значи ние сме казали, че искаме само тези, които имат по-малко от 100 000 и затова ни дава 9 резултата, а в тях данните съответно са си така както биха изглеждали без having. Имаме няколко държави с по 0 и тук имаме 3 държави с под 100 000. Сега реално аз ако махна having клаузата, конкретно за тези държави не би трябвало да има никаква промяна. Нали? Тоест тези редове ще са непроменени, а вече надолу ще имаме и други редове. Ето вече са 27 реда. Първите редове са същите, едно към едно, тук до Филипините и след това вече започват тези, които имат над 100 000, това, което ни беше having клаузата. Сега това, за да го разграничим от where. Ако приложим where клаузата, тя ще ни промени цифрите тук в агрегиращата функция. Защото ние вече ще правим групирането и агрегирането, ще ги правим върху друг набор от данни, върху по-малко данни, които предварително са филтрирани с where. Ето тук сега прямо ще кажем. Само да видим къстъмърите по какво можем да ги филтрираме. Можем по кредитен лимит. Значи ние искаме само къстъмърите, които са с кредитен лимит, да речеме под ето тук какви суми са.
Да се ориентирам някаква сума. Това са 81 хиляди, примерно под 50 хиляди. Това са 50 хиляди. Това са 50. Те може би под 50 са малко, но под 70 да речем. Те пък над 100 май са много малко. Това 21 ли? А не, това са 210. Но това са 80, а тия са... Ами да, примерно под 100 или под 80. Значи ние сега тук като кажем where credit limit по-малко от 80 хиляди, ето така. Значи то първо ще ни извади само тези, които са по-малко от 80 хиляди и върху тях вече ще приложи групирането и съответно сумирането. И затова тук цифрите ще са различни. Ето, примерно, ние сега ако запомниме някои държави, да речем тези трите, Дания, Канада, Германия, те са с по 200. От 200 до 250. Я да приложим сега това. Where? И сега тук, ето Германия е станала с 136. Значи те са имали един клиент, който е бил с над 80 и той сега е махнат от тук. А пък тези Дания и Канада, ето ги Канада. Канада стана с 48. И те бяха с 200. Значи те са имали няколко клиента, които са с по над 80. Така. Тук общо взето това е важното да правим разграничението where и having. Значи ние, ако дойдем тук изначално на... Значи ние в Customers имаме 122 записа. Когато правим group by с някакви агрегиращи функции, то се случва върху всички 122 записа. Сега вече ако сложим някакъв where, той съответно се случва върху по-малък брой записи. Ето така, сега вече се случва върху 67. Доста... Това е по средата. Така че where това прави. То намалява броя записи, върху които ние си прилагаме функцията. Докато having, то не оказва влияние на това. Значи ние тук си имаме group by 3. И те са 27 държави. Having можем да го направим така, че да ни намали броя редове в крайния отговор. Както в началото направих. Сега тук ни дава 22 резултата. Ако приложим having, вече ще намалеят. Значи ние казваме дай ми само тези, които имат limit sum. Какво беше? По-малко от 100 000 примерно. Тук ако горе се на where, ако там дадем limit sum да е по-малко от 80, това няма ли? Пак да работи. Имайки на предвид, гледаме limit sum, а не credit limit. Да, разбрахте. Ето това. Да, това е Да. Добър въпрос. Номера е, че това не е възможно. Тоест ние не можем в where да филтрираме по нещо, което идва от агрегиращата функция. Защото те като последователност са обратно. Значи това е SQL-а и той като, ако пишеме програма на Java и създадем променлива на втори ред, не може да я ползваме преди това. Нали така? Тоест, първо се случва where. Тук ако зададем variable, примерно country C, може да използваме в select C точка нещо си. Тоест това работи обратното. Да, за селекта е друго, да, съгласен съм. Затова е малко объркващо. Но общо взето това е идеята. Първо трябва да се случи where задължително и след това групирането. Затова не може в where да ползваме нещо, което идва от агрегиращата функция. Но пък в селекта наистина ползваме някакви неща, които идват от след това. Общо взето тук е единственият ни вариант, ето така. Така, и сега станаха 14 записа. Значи бяха 22 и ние вече филтрирахме само тези, които имат лимит сум по-малко от 100 000. Сега те станаха повече, понеже аз филтрирах с where само тези, които имат, нали, само къстъмърите, които имат лимит под 80 000.
И затова тук вече резултатите ни са други, но така или иначе тук са 14. Ако махнем having, резултатите са същите и цифрите са същите. Нали, тук може да запомним Хонг-Конг, Ирландия, Нова Зеландия, но отдолу ще се появят и такива, които са вече с по над 100 000. Но цифрите не се променят, т.е. having ни променя броя редове в резултата, но не ни променя цифрите. Where очакваме да ни промени цифрите в заявката. В общия случай. Добре. Някакви други въпроси тук? Ние може да си направим някоя. Да видим. Да, я да пробваме някаква заявка тук да импровизираме заедно и след това направо ще ви дам сами да действате. Значи тук в Employees ние имаме имена, имейл, офис код, да речем, и Job Title. Сега ние искаме да преброиме, да ги групираме по офис код, нали? Но искаме да броим само тези, които са на определена длъжност. И най-честата ни длъжност е Sales Rep. Значи, искаме да броим само Sales репрезентативите по офиси и вече след това ще видим, ще искаме да си оставим само офисите, които имат под еди колко си служители или над. Но въпросът е, че искаме, като групираме по офиси, да си броим служителите, но искаме да броим само Sales Rep служителите. Ето тук е Job Title, понеже тук имаме и разни други, нали? Президент, VP и така. Да. Та. Значи в случая да преброиме служителите по офиси, като броим само тези, които са Sales Rep. Какво трябва да ползваме? Служителите на длъжност Sales Rep по офиси. Т.е. във всеки офис по колко Sales репрезентатива имаме. А как може да стане? Ние по какво ще групираме? Office код. Group by Office код. Така. А как да направим така, че да броим само служителите, които са Sales Rep? Тук having или where ни трябва? И правим двете таблици. Offices и Employees. Не, няма нужда да джойнваме. Ние офис кода, можем по офис кода, без името на офиса. То си има по код, все едно, да. Добре, ти казваш по where, други мнения? Да ти казваш да е where job title равно на Sales Rep. Ето така. Не го прием. Сега въпросът е, че искаме да ги броим служителите.
Значи тук слагаме Office Code и с count ги броим. Така, ето сега ги виждаме по Office Code. Те Office кодовете са от 1 до 7 и виждаме бройките. Значи Sales Rep служителите са ето така, между 2 и 4 общо взето. И сега въпросът е, ние можем ли да видим офиси? Само офисите искаме да видим, в които има над 2 служители. Вече, having. Тук може да сложим някакво име. SC, примерно. Или employees count. И тук казваме having. Значи сега са 7 реда и тук може да ги видим. Ние общо взето очакваме да останат само 2, да, 4 и 6. И ето ги остават само 4 и 6. Схеми. Сега, ако махнем where клаузата и реално ни бори всички служители, тук виждате, появява се и първи и отделно вече тук бройките са други, нали, понеже има и други служители, не са само Sales Representatives. Вече ако махнем и тук heavy, ще ни покаже повече редове. Те ще имат по 2. Добре, това ще го пусна като пример, че да си имаме. И хайде да пробвате вие. Ето така. Добре, първата да се намери през 2003 в кои месеци е имало по-малко от 7 поръчки месечно. И съответно тук групираме по месец. В where сме сложили годината да е 2003. Нали, ние се интересуваме само от 2003, а сега тук е сложено с order date like 2003, което е окей, нали, можем така да гледаме годината, а може би имаме и други варианти за година и в другите решения. Да, примерно Сариха е ползвала функцията за година. Но те общо като крайен резултат са едно и също. Нали, тук може да имаме, както тук ползваме за месец, да ползваме и за година, да е 2003. Въпросът е, че групираме по месеци. Имаме count, SC и вече търсим само тези, където имаме под 7, по-малко от 7 поръчки. В кои месеци имаме по-малко от 7 поръчки. Супер. Добре, след това продуктови линии, които имат продукт по-скъп от 85. Тая май повече ви измъчи. Така. Добре, тук имаме в where клаузата имаме buy price да е по-голям от 85, т.е. ние филтрираме само тези с повече от 85 и вече групираме по продуктова линия. Тук този count звезда ни е излишен. Можем само ето така. По-скоро аз бих добавил buy price тук. За да виждаме buy price. Трябва да го видим. Но сега ще видим и различни варианти. Ето така излизат тези трите и те си имат buy price. Добре. Имаме и други варианти. С max. С max и тук имахме с max предложения.
Ето тук на Evo е с Max. И съответно, когато е с Max, можем да ползваме Having. Така че това е интересен случай. Трябва да ги направим двете, да ги съпоставим като отговори. Така, значи тук, понеже ползваме Max, ние може след това, заради агрегиращата функция, да ползваме Having вместо Where. И тук ни излиза така, Classic Cars 103, Motorcycles 91. Тук като продуктови линии са същите, имаме разминавания в самите стойности и ние като цяло, нали, отговора на задачата е кои са продуктовите линии. Нали. Сега тук, понеже ползваме Max, ни дава най-скъпите продукти, а то се оказва, че примерно в Classic Cars имаме и такъв, който струва 98, и имаме и такъв, който струва 103. Нали, ние не сме казали, че искаме най-скъпия. Ние искаме да видим кои са продуктовите линии. Така че в този случай реално и двете заявки ни вършат работа. И това е един частен случай, в който може с Where, може и с Having. Нали, но е частен случай. Това е по-скоро изключение. В повечето задачки вие видяхте, нещо трябва или да стане с Where, или с Having определено. Но тук, понеже може да ползваме Max, за да видим най-скъпата, и вече след това върху Max можем да прилагаме Having, това е такъв интересен частен случай, където и двете са окей. И двете дават верни отговори. Добре. От кои държави има по по-малко от 3 клиента с кредитен лимит над 50 000? Значи ние първо казваме кредитния лимит да е над 50 000 и тогава вече искаме да ги групираме и да ги броим. Тук ги броиме с count звезда, групирали сме го по country и даваме having n по-малко от 3 и тук мисля, че излизаха там как бях САЩ, Германия. Тук излизат повече. Това май беше над. То по условие над ли беше или под беше? 11. По-малко. Така е. Аз го бъркам с друга задача. Да, добре. Аз го бъркам, да. 11 броя, така. Екстра. Добре. И последната, през кои месеци от 2004 е имал повече от една поръчка месечно, правени от клиенти от Испания. Значи ние искаме 2004 и клиентите да са от Испания. Тези ги слагаме в Where. Тук е с година. And Customer Country Spain. И вече след това казваме през кои месеци, значи групираме по месеци. Group by month. И вече казваме да имат повече от една поръчка. Значи броим поръчките, count звезда и having n по-голямо от 1. N ни е count. Добре, тук някакви коментари? На мен ми изглежда добре това. Добре, тук нещо, което не сме споменавали, значи ние тук винаги слагаме count звезда, някъде из интернет може да видите решения, които са сложили count и нещо друго. Ние примерно, ако взема тази заявка, ето така както е с count звезда, аз примерно мога да си избера произволна колона от таблицата, от коя да е таблица. Примерно сега ще си избера от orders. Order number. Пак би трябвало да ми даде същия резултат. Мисля, че са така. 4 броя. Да. Най-често ще го видите с count звезда, нали? Просто да знаете, че ако е нещо друго,
пак ще работи, не е казано, че е непременно грешно, но е прието да се слага звезда, когато няма значение. Има ситуации, в които искаме да броим нещо, искаме да броим в orders, можем ли да искаме нещо специфично. Да броя order date и ми дай някакви огромни числа. Но Би трябвало пак да стане. Тук да ти е order date. да, примерно. Може би да ги сумираш, ако пробваш. А ние тук си ги каунтваме. А вече с сум не знам какво ще стане. Броиме коментарите. Може да се усетя. Да, единствената разлика би била, ако е нещо, където има null. Ние къде имаме? Да, коментари. Да. Значи в коментарите може да има разлика, сега вече дали има коментари, които конкретно са от Испания. Това ще видим. Да, изглежда. И това не знам дали е защото дадохме. Но сега ще я опростиме. Значи, ние реално искаме да направим така. Ордър ще беше. Group by, примерно групираме ги по статус. Мога да ги групирам. И сега ако направя статус и count звезда, ни излизат ето така. И примерно shipped 303 са доставени и сега вече ако сложиме count comment, единствено ли беше? Comments, ето така. Така, ето вижте, тук сега ни брои само тези, които не са null. То е същото, като тук да бяхме сложили where comments is not null и тук да си имаме count звезда. Би трябвало да даде същия резултат. Cancelled 6, shipped 62. Cancelled 6, shipped 62. Да. Сега ако махнем това, вече то ни бори, с count звезда ни бори всички. Сега те cancel пак си 6D, но shipped са доста повече. Така. Добре. Добре, някакви въпроси, казуси тук по тези заявки? Това общото би трябвало да са най-трудните заявки, които правим. Нали? Това е, което видяхме в заявките, но то си има доста неща. Нали? Има select, след това може да джойнваме таблици, след това, ако има нужда, филтрираме с where, след това групираме и накрая heading. И след това order by. Общо това са ни основните секции в една заявка. Това в един Java проект как би изглеждало? В смисъл имаме си отделни методи, имаме някакви неща, които постоянно търсим и това е едната заявка, когато търсим тези, които имат дадени работи и това не го променяме постоянно. Създаваме си нов метод, който кова. Да, ние създаваме една заявка и вече на определена страница показваме дадената информация. Вие в проектите имахте, в някои проекти имаше такъв тип на статистика. Да, това е идеята. А въпросът е, че нали, в реален проект базата данни данните са динамични, нали, т.е. те се променят с времето. Нали, съответно ние като отворим ни показва различни цифри. Сега примерно по едно време имаше сега не се сещам за... не, също сещам се, да. Ето, този сайт Worldometer, да, той има всякакви неща.
Сега да не показваме. Нали, това дава Real-Time World Statistics. Нали? Много интересно откъде взимат данните са. Не знам и аз, да, но идеята е, че примерно има някакви бази данни и се правят заявки. Въпросът е, че данните се променят. Нали, тук в реално време, нали, примерно. Колко компютъра са произведени? 8 милиона. Това на каква база? На тази година. Тази година. Тук за 2 седмици 8 милиона компютъра, да. А колела 5 милиона. И така нататък, нали? Тоест ние имаме една и съща база, една и съща заявка, обаче като променим редовете, които са вече в базата данни, и се показват различни цифри. Това е чест сценарий. Добре, сега ние имаме малко време, но все пак ще може да си покажем основните неща. Ние до сега винаги работихме с готова база данни и с готови данни. Обаче, когато почнете да правите проект, няма да имате готова база данни. Трябва да се научим как сами да си я създаваме. Хубавото е, че вие вече сте видели как изглежда една база данни, така че знаем какво да очакваме. Значи, ние очакваме да имаме няколко таблици. И сега въпросът е как създаваме таблици и другия интересен въпрос е как да ги свързваме. Значи сега ще видим по-лесната част, как създаваме таблици. Другия път ще се занимаваме с това как можем да ги свързваме отделните таблици. Така сега как създаваме таблици? Има два варианта. Ще разгледаме и двата. Едното е с интерфейса на PHP-MyAdmin, където просто попълваме някакви неща. Другото е с заявка. Значи, само че тези заявки са от Data Definition Language. Ние дефинираме какви таблици искаме да имаме. И ето така изглежда една заявка. Create Table Persons и вътре подаваме списък с поленцата и колоните на таблицата и на всяка колона казваме какъв тип е. ID in, first name varchar 255, last name varchar, адрес, city. И накрая затваряме скобката, точка и запетая. Това е като синтаксис. Нищо сложно спрямо нещата, които сме правили в Java. Сега да ги видим нагледно. Значи ние първо може new от тук създаваме нова база данни. И прямо правя DB test 1. Аз тук вече имам някакви DB-та, така че ще дойде тест 1 нямам, да. Добре, създавам база данни. Тук има едни ограничения за стринговете, какъв енкодинг да се ползва. Този, който е избран по подразбиране е OK, UTF-8. Значи гледайте да е UTF-8. И най-често е General CI. Така, сега съм създал база данни DB Test 1. И в нея започвам да си добавям таблици. Нали? В една база данни имаме много таблици. И си правя някаква примерна таблица. Примерна таблица, юзери или students. Тук казваме колко колони да има, като ако объркаме, в последствие може да си добавяме. Нали? Примерно аз сега ще сложа само 3. И ето сега това ни е students и понеже казах 3, то ми е добавил тук 3 редчета. И аз примерно се сещам, докато я правя, че съм забравил нещо и тук мога да цъкна добави ми още еди колко си колонки. И то ми добавя. И така че тук интерфейсът е направен доста удобен. Така, и сега, първо си пишем, в първата колонка пишем име на колоната. Ето така, ID, значи колона ID, тя е тип int. И сега тук насам има някои интересни неща. Ето тук, примерно, може да кажем дали може да е null, да е празно, по подразбиране. За датите слагаме timestamp. Но ние в случая, това, което ни е по-интересно... Ето тук, е тази колонка тук, казвам primary, че това ми е primary key. Тук дам OK. Значи ID-то, което си създавам, ми е primary key. Primary key, ние го бяхме споменали първия път, това общо взето ни е уникална колона. Ние знаем, че за всеки ред
тази колона ID ще има различна стойност. Те обикновено са 1, 2, 3, 4, 5. Сега за да ги направим 1, 2, 3, 4, 5. Къде трябва да си? Ето така малко се... Там не е на ин, къде да Така да се виждат тези. Е това. AI. Auto-increment. Ето, като цъкна чекбоксчето на Auto-increment, това означава, че всеки път, като добавя нов запис, самия SQL ще се грижи за това да увеличава ID-тите. Нали, започват от едно и всеки път нараства. И ние тук правим students, значи примерно ще му сложа name, което ще бъде varchar. И тук избираме length, да речем 255. За разнообразие, сега чак такива дълги имена няма. 150. Друго какво може да искаме за един студент? Примерно age, което int по принцип са големи числа. Ние може да сложим tiny int. Къде са ми tiny int? Ето тук в numeric tiny int. Пък сега стана много малко. Значи аз искам хем да се виждате тук горе колонките. Ето така може. Така. И друго какво да му сложим на student. Имейл да речем. Което ще е varchar. Да речем 255. Така и даваме save. Това би трябвало да ни създаде ето таблица. Вече имаме таблица student с тези неща. И сега, ако искаме да си я тестваме, можем да дойдем тук на insert и тук да си напишем Иван Петров, години 15, имейл, Иванката. Добре. Така. Значи, в случая тестването на структурата ще си я правим така, като добавим запис. И сега като дойдем тук, да видим дали всичко е окей. Ето вижте, що ми е добавил ID 1. Сега ако добавя следващия, Марийка. Сега то ми я добави. И тук тя си има ID 2. Общо взето, като създаваме някаква структура, за да я тестваме, ще си добавяме по един-два записа, да видим, че всичко е така, както ни се иска. Ето от insert си добавим записи. Другия вариант е тук от SQL заявките, да дойдем и да цъкнем insert. И то ни показва insert заявката как изглежда и ние тук в values трябва да си ги напишем. Но през интерфейса тук е по-бързо и удобно. Така, добре, това ни е единия вариант. Ние си създавахме students. Другия вариант да създаваме таблици е да ползваме заявка. Съответно да знаем синтаксиса за създаване на таблица. Аз ще си го копирам от тук. Ето така. Значи то е същото нещо, само че вече с код. Казваме име на таблицата, create table, име на таблицата и в скобки правим това, което преди малко направихме. Добавяме си колонките и за всяка колонка казваме какъв тип. И тук са разделени с запетайка. Тук само с запетайка може. Хубавото е, че си се оплаква, ако има някакъв проблем. Сега това е първоначална версия на синтаксиса. Така, сега то ми добави пърса. Така, сега ако дойдем на структура. Така, тук недостатъка е, че това ID, примерно, не ни го е направил да е primary key и да е auto-increment. Защото не сме му казали с кода. Нали? Ние може с код да го кажем, но общо взето най-базовия синтаксис изглежда така. Таблицата изброяваме колонките. Сега вече, ако искаме да вкараме и primary key, а ние обикновено искаме, трябва да му добавим
още малко код. Ето тук е даден пример. Primary key ID. Най-долу го слагам. А пък тук слагаме, да речем, not null, auto increment. И това not null са ограничения. Ние може след типа да си поставяме такива ограничения. Not null, значи задължително трябва да има стойност. Защото аз приемам сега в person, ако дойда тук на insert, тези, вижте как на null са маркирани чекбоксчетата. Null. Те всичките може да са null. И аз примерно мога да добавя Иван. И то ми го добавя. Обаче сега това достатъчно ли е за person? Той е Иван и всичко му е null. Не е много яко. И затова се слагат тези ограничения. Ето е тук вече с ограниченията как би изглеждала. Сега аз първо ще покажа. Хубавото е, че тук, ако сбъркаме нещо при създаването на таблицата, не е фатално, можем да я променим. Нали? Има такива заявки, които ни променят структурата. Сега ще го правя. Примерно мога да напиша alter table persons и тук вече мога да правя всякакви промени. Мога да добавям колони, да махам колони, да добавям ограничения или да си добавям primary key. Я да видим, може би add constraint. Тук казвам primary key ID. Това не съм сигурен дали така беше синтаксиса, защото това го ползвам много рядко. Без constraint само, що е primary key, дали го водеше constraint. Primary key, сега ми добави primary key като ID. Сега ето тук на структурата, ID-то вече ми е primary key. Нали, така може всичко да си променим така както ни трябва, но на нас общо взето ни трябва доста промени. И затова аз направо ще я махна тази таблица. Ето тук от Operations. Само че ще си цъкна таблицата. Тогава вече Operations. И тогава мога да кажа Drop Table. Защото преди малко щях да дропна цялата база данни, а сега искам само тази таблица. Така, махам си таблицата, това я изтривам и сега си я вкарвам вече с пълния синтаксис, с ограниченията. Значи има тук not null, тук е not null и на това сме му дали autoincrement и тук сме дали primary key. Primary key в скобки казваме името на колоната. Реално аз тук мога да сложа и age. Но това ще значи, че от всяка възраст може да имаме по един човек. Що ме е primary key. Което ние най-вероятно не го искаме. Ето така. И сега вече ни е много по-защитена от някакви произволни грешни вмъквания. Сега ако дойда на persons и ако опитам да си инсъртна просто Иван, а то пак ми го инсъртна просто Иван. Защо ми го инсъртна? А ние имаме да. Ние сме сложили дефолтна стойност на възрастта да е 20, т.е. ако не посочим, то се сложи 20. Тук реално сме му казали not null на last name, то не го прави null, а го прави интервал. И вече ID-то понеже autoincrement и се получава.
Сега тук аз ако искам мога да напиша пак едно, нали? Въпреки че това, което ни е аутоинкремент, ние е хубаво да го пропускаме, нищо да не пишем. В случай ако напиша едно, ние вече имаме едно и съответно то ще се сърди. Нали казва duplicate entry 1 for primary. For key primary. Нали? Казахме, че идеята на primary key е да са уникални и понеже е аутоинкремент, ние може да го пропускаме и SQL ще се погрижи за това да си вземе следващото число, което трябва. Иначе, ако искаме, нали аз тук мога да напиша 5, примерно, така ще прескоча няколко числа. Ако следващия път не поведе нищо 6 ще продължи. Да, след това ще продължи от следващото последователно число. Ето ние тук, понеже въведохме 5, то след това се продължава на 6. То си има един като брояч, който гледа кое е последния индекс. Последния запис с кое число му е primary key и си го увеличава. Добре, и общо взето това е техническата част. Нали? Значи имаме два варианта да създаваме таблици. Едното е от тук с New, където си ползваме интерфейса и мисля, че нещата са леснички, и другото вече е с синтаксиса. Аз ще ви дам за домашно да пробвате и по един и по другия начин, нали, ще е идеята да пробвате. Но това въобще е лесната част, където някой ви е казал каква е структурата. А това, което ще видим следващия път, е как ние сами да видим какви правила да следваме, така че да имаме добър дизайн. Както в All5 сме си говорили за някакви принципи, solid и така нататък, така и тук ще имаме някакви правила, но тук са много по-лесни и прости, така че с една лекция ще покрием нещата. Добре, някакви въпроси по това? Ами добре, супер.